Веси, идвам за помощ. Нищо не разбирам от ЗМИП. Хванала съм се за главата, изобщо не знам как се прави това. Моля те, обясни ми, ама стъпка по стъпка. Ето сега едно съм ти клиента, идвам. Какво правя? Добре, бе, няма проблем. Започваме. Лична карта. Копие. Вярно с оригинала. Подписвам се. Една декларацийка. Втора декларацийка. Един въпросник. Къде живеете? Колко получавате? Къде работите? Колко си лягате? Кога ставате? Един кратък анализ. Часа е 14:35 и 26. Проверяваме ЕГН, лична карта, Европол, Интерпол, политическа личност. Разпечатваме, подписваме. Готови сме. Елементарно. А фирмата на Бахамите проблем ли? Колеги, на никой не е любимо, но е задължително. Да го направим! 16 януари организираме продължаващо обучение по ЗМИП. Запиши се. Честита нова година! И нов сертификат.